добре дошли на нашия концерт на младите ни пианистки. Искам да отбележа, че всяка една от тях свири с огромно желание и по собствено желание. Първо ще ви представя Маги, която свири само от няколко месеца и тя е завършила току-що първата пиеса на американския педагог и композитор Джон Шам. Тя ще изпълни четири пиеси. Hot Dog, след това Красивата поле, след това Меслите маймунки и Влакът експрес. Thank you.
Иоанна, която ще изпълни на жажда от Моцарт и шега от Пенчо Стоянов.